Вярвам, че 2016 година е решителна за важни реформи. Вярвам, че 2016 година не бива да бъде в годината, която цяла година да се занимаваме с президентските избори и да не свършим нищо друго. Сигурен съм, че българският народ ще накаже всеки, който прави 10 месеца кампания, а не се фокусира върху постигането на конкретни резултати по националните приоритети. Затова казвам и заявявам ясно. До лятото на 2016 година няма да чуете от държавния глава дали ще се кандидатира за втори мандат. И това не е защото нямам ясна позиция. Но това е защото не искам да позволя по никакъв начин да се измести големия дебат в обществото днес. А той не е за президентските кандидатури, той е за справедливостта. Когато дойде времето, ще изляза пред народа и ще кажа ясно какви са моите аргументи, защо взимам това решение. Кога ще е това лято? Казвам нарочно лятото, за да имаме достатъчно много време до тогава да се фокусираме върху важните и смислени действия и реформи в държавата. Със сигурност ще ми зададете и повече въпроси в тази посока, но искам да съм много ясен. Първо работата, първо резултатите, първо отговорните действия, за това сме избрани. Не сме избрани, за да сме постоянно в кампания. Избрани сме, за да постигаме резултати за народа. Когато дойде времето, първо резултатите, след това и намеренията.